Кавка на плажа е много пластово повествование на известния японски писател Харуки Мураками, в което ще откриете и историята на избягали от вкъщи син на известния художник Кавка Тамура. Напомняйки си непрекъснато с присъщата си самодисциплина, че трябва да е най-коравото 15-годишно момче на света. Тук Кавка случайно избира да посети града Такамацо. В Такамацу Кавка ще открие малка библиотека, както и много странни за него личности. Но какво общо може да има тук възрастен човек от Токио, който съвсем неочаквано убива напълно непознат мъж? Кавка на плажа ще даде различен отговор на този въпрос за всеки читател. А както казва самият му ръками, ключът към разбирането на книгата се крие в многократния и прочит.